Ama Ala, Rolex'in ala. Bir kaşık. çekme böyle. Hadi buna The, da the goat want to take the milk. Mika, give the milk. Mika, give the milk. dur o Sam sen yeme be. Dur o. Ayun na, Mika. Да не дръпни ухото й. Как бяга, гледай. Give your milk, Mika. Mika, give the milk. Give the milk. It's for them. Give it. Ти какво е, да ще къде ти имат? Ето къде ти имат, дете им си. Ето и. Мингушки му викаме. Мингушки му викаме. И какво е ти? Ами, нищо. Ама женските или мъжките ли го имат? Всичките. Ей. Ще е дядо те. Гледай другия къде са качва върху тебе. Накрая не ще ги изядем, а?